Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, като кмет на община Ардино, избран от листата на политическа партия Движение за права и свободи, заявих, че ще продължа и развивам традицията ежегодно да се отчитам пред вас населението на община Ардино. Макар и в условия на безпрецедентна пандемия от коронавирус COVID-19, която налага спазване на противоепидемични правила, ние, използвайки технологиите, и тази година ще се отчетем пред вас за нашата дейност. За нас най-важното при тази ситуация е преди всичко да опазим живота и здравето на нашите съграждани, като в тази посока сме направили всичко по нашите сили и възможности. През първата година от мандата сме работили за подобряване на организационната структура и повишаване на административния капацитет на администрацията, повишаване на качеството, ефективността и ефикасността на предлаганите услуги, подобряване на жизнената среда в общината и осигуряване на участие на гражданите при взимане на решения и контрол на изпълнението им. За да работим последователно и систематично, беше необходимо да разработим необходимите програмни и планови документи. В този смисъл ние работим усилено и по отношение на внедряването на новите тенденции за развитие в европейски и световен план, като например Зеления пакт и други. От 2003 година създадохме местно партньорство с бизнеса, земеделските производители, неправителствените организации, публичните структури, наречено Сдружение с нестопанска цел, местна инициативна група Ардино Джебел, с която работим за интегрирано териториално местно развитие. От 2011 година насам, използвайки инструмента Лидер и ВОМР, се реализираха и се реализират проекти за териториално, икономическо и социално развитие на двете общини. Също така е важно да се каже, че работим интензивно в посока за привличане на инвестиции като мярка за задържане на младото население в рамките на община Ардино. Уважаеми дами и господа, на всеки е ясно, че един отчет не може да обхване в пълнота целия обем от извършени дейности от кмета и неговия екип. Тази връзка представям на вашето внимание настоящия отчет в основни линии, както следва. Бюджет. Общинският бюджет за годината бе балансиран, осигуряващ нормалното функциониране на системите и чувствително подобряване на жизнената среда и услугите. Приходната си част е преизпълнен, в разходната останаха няколко обекта за изпълнение през следващата година. Образование, култура и спорт. През настоящата година на територията на община Ардино работят 6 училища и 5 детски градини. Въпреки лошата демографска картина, ние полагаме огромни усилия за запазването на някои училища и детски градини в съответните населени места, ръководейки се от опита, натрупан през годините, че затварянето на учебно заведение оказва много силно влияние на демографския въпрос. Към днешна дата, в условия на пандемия, ние сме свидетели на това, че съвременните технологии може да ни осигурят необходимото и по-високо качество на образование и в тъй наречените училища с слети паралелки или засегнати най-силно от демографските процеси и райони. За нас образованието е приоритет. По отношение на културата, общината се представя много добре с ежегодна, богата и качествено изпълнена културна програма. Спорта на територията на общината се реализира от училищата и спортните клубове. В града развиват тенис 3 спортни клуба, а именно по тенисна маса, футбол и спорт с деца и ученици. Ние се гордеем с нашите деца, които постигнаха високи отличия по тенисна маса през последната година, въпреки пандемичната ситуация. Благодарим им от мое и от името на общината, на тях и на техния треньор за постигнатите успехи. Социални услуги и дейности. Община Ардино разполага с добре развита мрежа от социални услуги, напълно отговаряща на нуждите на хората. Поради своя демографски профил, последните години все повече излиза на преден план необходимостта от още една социална услуга, а именно дом за възрастни хора. В изпълнение на това си намерение, общината е внесла искане до съответните компетентни държавни институции. Екология. В тази сфера работим и ще работим усилено в посока на намаляване на количеството на депонирания отпадък, подобряване на ландшафта и чистотата на жизнената среда в града и населените места, въобще в общината като цяло.
За да постигнем желаните резултати в това направление, ще осигурим необходимия човешки и технически ресурс. Проекти. Понастоящем община Ардино разполага с висока проектна готовност за кандидатстване както по европейски програми, така и по национални и други донорски програми. Здравеопазване. Здравното обслужване на населението в община Ардино се извършва от МБАЛ Ардино ЕООД, филиал на Центъра за спешна медицинска помощ Кърджали, индивидуални практики за първична извън болнична медицинска помощ. Заети са едва 3 от 9 на брой по областна здравна карта. Индивидуални практики за специализирана извън болнична помощ 6 броя, дентални практики 11 броя, здравни кабинети в предучилищни и училищни образователни институции 8 броя. Общината при извършването на своята дейност използва и своя машинен парк за решаване на задачи от различен характер в полза на хората. Всички отдели и структурни звена изпълниха много добре под поставените им задачи от общинското ръководство. Като важен приоритет в работата на общината, ние ще разгърнем нашия потенциал по отношение на привличане на инвестиции и инвеститори, използвайки в максимална степен наличните европейски инструменти, така и създаване на условия за такива, които биха желали да инвестират в общината. И накрая бих желал да ви поздравя с предстоящите коледни и новогодишни празници, като ви пожелая много здраве, скорошно преодоляване на пандемията от коронавирус, благополучие и по-добър и мирен свят. Нека всички да дадем нашия принос за един по-добър свят. Благодаря ви за вниманието.